Смятаните за безследно изчезнали при взрива във военния завод в сръбския град Крагуевац са живи. Те са позванили на роднините си и са съобщили, че са се укрили в един от бункерите в завода по време на експлозията. Роднините, събрали се пред сградата на клиничния център, съобщиха, че са получили позваняване от изчезналите. Все още няма официално потвърждение на информацията. Два взрива избухнаха вчера във военния завод в Крагуевац в централната част на Сърбия. Първият от тях става на обект, където се разглобяват боеприпаси, след което пожарът обхваща и съседния. Пожарникари, полицаи и служители на ремонтно-техническия завод се хвърлят да гасят пожара, но в този момент става втора експлозия. При инцидента загина подполковник Мирослав Перишич, а други 25 са ранени без опасност за живота. За безследно изчезнали бяха обявени трима души. Министърът на отбраната на Сърбия Зоран Джорджевич сформира специална комисия за разследване на инцидента.